Ако и ти постоянно се бориш с влагата вкъщи, то най-вероятно си забелязал, че мухълът и плесента вървят ръка за ръка с нея. Само ако имаше нещо, което веднъж завинаги да се справи с влагата. Всъщност има въздушен слънчев колектор. Устройство, което вкарва слънчевата енергия в дома ти под формата на топъл и свеж въздух. Въздушният слънчев колектор е напълно енергонезависим и не се нуждае от електричество. Не изисква никаква поддръжка и се управлява с едно единствено копче. Това иновативно устройство не само че освежава въздуха в помещенията, но може да се използва и като алтернативен източник на топлина. Само си представи колко хубаво ще е да разкараш влагата от дома си веднъж завинаги. А още по-хубавото е, че въздушният слънчев колектор работи дори когато те няма вкъщи, поддържайки въздуха винаги топъл и свеж. Това предотвратява повторната поява на мухъл и плесен. Ако в момента се чудиш как пък работи това чудо, спокойно може да посетиш нашия сайт и да разгледаш по-подробно. Такова нещо не си виждал.